Здравейте, това е Hotspot от Playground. Аз съм Веро, как се казвате вие? Йоан и Тони. Как? Йоан и Антон. Кой е Йоан? Аз. Ти си Антон? Да. Коя песен искате да чуете? На Adele Rolling in the Deep. Кога ще поздравиш с нея? Всички ученици от 5-ти да клас в 3G с Соло Максим Горки. Ти кога ще поздравиш? Ами в моят клас. Твоя клас? Да. И мама и татко. И мама и татко. Гаджета имате ли? Да. Как се казват? Боги. Как? Боги. Боги се казва гаджета ти? Да. Добре, хубава ли е? Много. Много хубава. Ти имаш ли гаджет? Не. И какво ще пожелаеш на Боги? Какво? Какво ще й пожелаеш? Късмет, щастие и шестици в училище.